След София и Варна, онклиник отваря и в Бургас. Това е третият филиал на международната медицинска верига у нас, а в цял свят филиалите й наброяват над 130. Щастливи сме за това, че сме в България в поредния град. Планираме следващите 4 месеца да открием още един клон в България в друг град. Още веднъж искам да благодаря на всички и да пожелая от все сърце успех във всички начинания и Господ да бъде с нас. Бургаският медицински център е специализиран в гарантирано подобряване на мъжката потентност и в премахване на хемороиди и анални фисури без операция. Медицинската база е изцяло съобразена с високите стандарти на онклиник. Заповядайте в новооткрития ни медицински център на онклиник в град Бургас. Тук ще получите най-доброто обслужване, което можете да получите във всеки един от клоновете по света. онклиник е част от най-голямата международна медицинска мрежа Advanced Medical Institute с четвъртвековен опит. За 8 години успешна дейност в България над 30 000 пациенти са разрешили своите изключително деликатни проблеми с мъжката потентност, хемороиди, псориазис и трудно зарастващи рани.